Добър вечер! И утре ще остане топло. През деня температурите отново ще са летни от 25 градуса до 30. Обичайно малко по-ниски ще са само по Черноморието. Там обаче небето ще е безоблачно, а вятърът слаб от юго-исток. До обяд и в планините ще е слънчево. По-късно ще се появят типичните за сезона купести облаци, но едва ли ще вали. Ще бъде топло с умерен вятър от юго-запад-запад. Налягането ще е близко до средното за месец. И днес над Западна и Централна Европа беше облачно. Причина за това е област от ниско налягане. Утре в западната част от континента и Северна Испания ще остане хладно и дъждовно. Валежи ще има също на Апенинския полуостров в Германия и Австрия. Над Източна Европа ще е слънчево и топло. Най-високи ще са температурите отново на Балканите. В американския щат Тенеси се изсипаха интензивни дъждове. Те станаха причина за невиждани наводнения. Залети са огромни площи. Хиляди автомобили, къщи и мазета са под водата. Стотици вече са евакуирани. У нас и в сряда ще е все още слънчево. В четвъртък на Гергьов ден обаче се очаква дъжд. Отначало само в Западна България, а в петък и на повече места. Температурите слабо ще се понижат. Това беше прогнозата за времето. Спокойна вечер!